Какво по-интересно сте подготвили за посетителите в Европейската нощ на музеите? От 16 часа в музея ще се проведе образователната игра в търсене на богове и герои с ученици от едно от училищата в града. От 20 часа ще имам прожекции на филми, свързани с историята и културата на град Гоце Делчев и региона. А от 17 часа до полунощ вратите на музея ще бъдат отворени за всички, които ще искат да разгледат експозицията му. Какво по-интересно могат да видят в музея, където няма къде да се види? Основно етнографското богатство, което наистина е уникално за нашия район, но също така археологията и историята, които пресъздават местната история. Европейската нощ на музеите радва ли се на посещение от граждани? Наистина се радва и обикновено последните посетители се тръгват полунощ.